Това е една подредба с въпрос към картите Кипър за всички, които гледат каналът ми и нека да чуеме. Въпросът е: къде и с кой е той сега, какво го вълнува, мисли и чувства? По картите, които изтеглих, тази е допълнителна, накрая ще я поясня и нея, и виждаме една много така подробна и динамична подредба. Картите описват мъж, който в момента се намира в много специфична, сериозна и натоварена ситуация. Къде и с кого е той сега? Нека видим обкръжението и локацията, където е. Според картите, които излизат, ето тези карти, които са важни, виждаме, че мъжът в момента се намира в някаква официална институция, която може да е съд, може да е банка, може да е голяма корпорация, може да е офис, може всичко, което е свързано с държавната администрация и официална институция. Около него виждаме униформени служители, адвокати, чиновници, лекари или авторитетни колеги. Може да са също така по картата 22. Чакайте така да се вижда хубаво. Ситуацията му е... може би работи. Може би трябва да спазва някакви правила и закони също така. Според първата карта на добрият господин е възможно да е в компания на да бъде в компанията на някакъв по-възрастен мъж, било то баща, шеф или някакъв учител, ментор, с когото урежда важни дела. Изцяло е погълнат, според картата на работата, изцяло е погълнат от това, което в момента го занимава, защото може да е някакъв професионален, сериозен ангажимент и той се намира на работното си място зает от тежък интелектуален или физически по тази карта труд. Не си почива, не е на море, не е на почивка. Какво го вълнува и какви са мислите му? Тоест, какъв е неговия фокус? По картите на спечелване на много пари и на кражба, спечелването на много пари е тази карта и кражбата. Виждаме, че най-голямата му мисъл и тревога в момента са финансите и страхът от това да не ги загуби по картата на кражбата. Вълнуват някакви голями финансови потоци, било то договори или инвестиции, но в комбинация с тази карта показва, че се страхува да не загуби парите, да не бъде измамен или в момента преминава през сериозни такива разходи, т.е. трябва да плаща много сериозни суми пари. Мислите му в момента потвърждават, че целият му поглед е насочен към решаване на тези материални казуси, в които е изпаднал. Умът му е натоварен с обмислене, с планове, с някакви такива... Той има големи амбиции и надежди, гледа към бъдещето с някакво голямо вълнение, свързано с пътуване и заминаване в чужбина. Дългия път, ето го. Но всичко това е обвързано с някакво изчакване, с много търпение, което трябва да има. Какво чувства? Чувства, че в емоционален план е доста изтощен и дистанциран и изморен. Връзката между него и хората, които го вълнуват, изглежда като в застой и дори при някой има и физическо разстояние. Чувствата му в момента са на заден план, защото той се евокира от битовизмите и от ангажиментите и грижите, които го вълнуват в момента. Емоционално се чувства украден от към енергия и време. Пак картата на крадеца. И няма капацитет за романтика, за някакво веселие, за купони, за това да е с любимия човек. Той е
в момента се чувства, как да го кажа, в режим на оцеляване и изграждане на някаква стабилност. Тоест, за него са по-важни финансите в момента. И така, за всички в канала, които гледате това видео, човекът, за когото се интересувате в момента, е на работа или в официална институция, заобиколен от колеги или важни мъже. Вълнуват го предимно паричните въпроси, договорите и страха от финансова или енергийна загуба го вълнува. В мислите му има надежда. Това са мислите му. Не се вижда. Това са мислите му. В мислите му има надежда за по-добри времена, но усеща, че пътят към тях е много дълъг и труден и като цяло той не е с друга жена, а е потънал в задачи и в стрес, огромен стрес. Това са неговите мисли и чувства в главата. Ние зададохме въпроса какво чувства и мисли и виждате ли картата на чувствата и мислите се излезе като последна карта, финална, допълнителна.